Шешенко. Я да те видя, като толкова много знаеш сега, да видим сега какво толкова знаеш в тази книга. Сега ще търсиме основно за Jabba the Hutt ще търсиме сега. Ето, относно за Jabba the Hutt сега ще търсим. Ама не знам сега на коя страница беше. Сега трябва да търсим. Къде е това сега? Погледнете тук, тук има доста животни, дори има и татуировки тук, както и стикери има. Ето. Ето, това е Jabba the Hutt, естествено тук. Ето. Ето това чудовище. Ето, какво представлява. Това сега не знам дали това. А пък това е... Това как се казваше, това е Боба Фет. Боба Фет при... Ще ви поманя. Сега ще ви представим тук.